кога ще бъде Блажева? Айде сега, кажи. Не, между другото, мен засичаш. Той настоява да има сватба и той е по тази част. Аз така назад давам. Хубаво, че бързо ни минава и на двамата. Да. Скарваме се и буквално с 5 или 10 минути някой отива при другия, прегръща го и не е лицемерно, сещаш, че просто наистина вече го е пуснал. Не сме срадливи. Не заспиваме с каране, Да. може би това наистина. Един-два пъти сме заспивали. Два-три пъти. Просто живеем във време, в което това ти да имаш стабилно семейство, да уважаваш жена си, да си признаваш грешките, да си емоционално интелигентен, изведнъж се оказва дефицит. Такъв тип агресивно сексуални жени, които не го прикриват и така, какво що може са разголили, влияят на мъжете. Няма мъж, на който да не влияят. Актриса. Много е трудно в днешно време и вашата работа, освен нашата, защото аз винаги казвам и то много е трудно вече да си журналист с тези социални мрежи, но и вашето не е лесно. Бети, аз вече не знам дали съм актриса. Отиваш на кастинг, не те избират и накрая просто... Все още не съм го приела, обаче си мисля, че е по-добре да го приема и да го пусна за известно време. Знаеш, едно от нещата, които много обичам в това момиче, колко е честно и прозрачно уязвимо. Много. Защото си си даваш сметка колко жени биха седнали тук и биха казали: Бети, аз напоследък съм се концентрирал в майчинството, имам много проекти, ще говоря, движа нещо, като стане време ще кажа, а тя е честна. Лошо детство имах от тази гледна точка, че баща ми беше така по-отсъстваща фигура. С пътите, когато е присъствал, семейен тормоз, насилие над майка ми, някакви зверски скандали. Аз не можех да си играя с децата нормално, защото непрекъснато в главата ми то блоково пространство, много шумове и аз непрекъснато така слухтях сега какво ли се е случило. Успя ли да му простиш? Ами сега ще бъда честна, опитвам се, обаче сякаш не. Някак си бях втълпил, че ще ми направи някакъв подарък хубав за рождения ден. А пък аз си бях казал преди време, че искам фигурка на бебе Йода. Ето, затова те обичам. Мили мои, много ми е приятно, че отново се чуваме и виждаме в Елизабетско. А още по-приятно ми е, че тук при мен е едно семейство, което аз много обичам и мога да кажа смело, че ги наричам мои приятели, Георги Блажев и Ива. Кога ще бъде Блажева? Айде сега, кажи. Бети, здравей, ние много те харесваме и обичаме, да кажем. Въпреки началото, въпреки бурното начало на този подкаст. Обаче, ми хареса само името веднага. Здравей, много те харесвам, Жоро. Жоро, успях ли да те засека? Не, между другото, мен засичаш. Той настоява да има сватба и той е по тази част. Аз така назад давам. Не назад, не може да се разберем, защото той иска голяма сватба, аз искам малка сватба. Средна стигнахме до извода, че няма как да се случи, защото или с най-близките хора в семейство и кумове, или тръгнеш ли да канеш един приятел, това трябва всички. Голяма ще е сватбата, ще има, защото и на кафе колегите много обичат да ме ръчкат винаги, като стане въпрос за сватба, за отлаган годеж и погледите моментално. Това, защото много ни се ходи на сватба, разбери го. Много. Вие сте млади хора, изкарвате не лъж пари, идете се позабавлявайте някъде, не е нужно да ядете руската салата, купена от някой друг. Нали? Кажи, айде сега ти, понеже си показвам за дума, аз ще си мълча. Да, аз искам сватбата да бъде в година, която някак си ни е по-празна от ангажименти, защото аз съм от хората, които имат нужда емоционално да очакват едно събитие, да си го изживеят. Не искам така между другото. Знам, че има такива хора, искаш утре да подпишем, да си направим една снимка пред Народния театър. Не е моето, някак си убедих, че не е нейното. Моето, обаче той ме убеди, че не е. Аз вече така ще склоня. Но до година. Аз притеснявам от голямата сватба. Много роднини, аз съм с огромна рода. А тя е като Хана Спарух. Да, той това каза, че трябва да ми учи роднините като Хана Спарух. Ние сме много деца. 5 деца, майка ми, баща ми са разведени, аз съм се родила, те си имат по 2 деца от предишен брак. Това е нещо страшно. Мале. И се чувствам все едно, ще си поканя гости вкъщи. Трябва на всички да угодиш и да се съобразиш. Той ме уверя, че не е това сватбата. Да видим. Добре, аз сега мое мислене си, може би, що не съм срещнала подходящия човек, но за мен пък винаги никога не съм си мечтала да имам сватба. И аз. Никога в живота си. По принцип, жените си мечтаят белите рокли, никога. Това ми е било много далече. Мен ми създава стрес това нещо.
Все едно трябва да излезеш един ден, да се забавляваш, да поканиш всички, те да се почувстват добре. Някакво очакване, такова, което трябва да си създадеш, не е спонтанно. Знаеш как го казвам? Спонтанните. Двама луди, 200 гладни. Така обаче, нали не сте имали сватба, ама сте имали рождени дни, дето се вика. Ти 18, ти 17, нали? Знаете Да. какво да имаш рожден ден. Няма го това нещо, ама как ще се почувстват гости, ама какво ще си помислят за мене. Ти както и да изглеждаш, както и да се облечеш, ти си главният герой, те ще са лицемерни и ще ти се радват. Ти няма с какво да се занимаваш в На рамките на рождения си сватбения ден не ден. канеш стринка ти, братовчетките ти, дет Е, не си защо? виждал от много време. Ако сте Каниш близки, ги близки каниш. приятели. Аз не съм си просто... Ще е хубаво вече, ще видиш живот и здраве. Добре, Ще е благодаря. Ще хубаво. чакам покана. Поканена ще бъдеш със сигурност. Голяма сватба. Голяма Гласи ще е. се наш. Искам да ви кажа, преди да ви запозная, особено и в теб, с светофара, Да. тази система, както ти каза, когато влезе. Каква е тази система? Да ви кажа, че ми беше много притеснено цялата нощ преди нашия разговор, което е, нали, само по себе си невероятно, защото сме приятели, познаваме се с Жоро вече 3 години и колко и половина ще стане, работим заедно на кафе. Обаче, знаете ли, че забелязвам, когато ми идват по-близки хора на гости в подкаста, винаги имам по-голямо напрежение и притеснение. Започна да слушам твои разговори в други подкасти, накрая казах не. Просто ще си направим един приятелски разговор, аз сценарий няма да имам по никакъв повод. Това съм го Чудно. забелязала и в театъра, когато идват да ме гледат роднини или така много близки хора, много се притеснявам. И като не знам кой ще е в публиката, много по-отпуснато, разпиштолено, това много така те спича понякога с близки спознати. Ивче, ти обаче седна на подходящия стол. Сега започвам Защото да искам. дори Жорето да иска нещо друго, ако ти решиш кой цвят ще натиснеш, това е положението. Това е светофара на истината, моя най-верен приятел. А зеленото, ако си говорим за работата, за професиите, за всичко, което ви вълнува и което не ви вълнува в този свят, жълтото, тук вече е детството, спомените, така да се каже, сантиментални, хубави моменти, разбира се, личния живот сега. Червеното, тук аз въпросите не ги задавам. Просто пиша вашите имена в телефона, който е под възглавничката прибран и каквото излезе като заглавие в медиите, аз разбирам истината от първо лице. Истина или лъжа? Кой цвят сега да ударя аз? А за нея ли? За двамата. Или за За двамата? двамата. Айде, имаш право ти да... Айде, ти започваш Заедно като да вземем това мъж. решение. Жълтото, така да хронологично, от детството да започнем. Айде. Не ми на мен много любим това. Ето това е жената, като пита какво искаш да ядем. И ти казваш, суши. На мен не ми се яде суши. Защо ме питаш тогава? Избери си ти. Натискай смело. Айде, зеленото. А винаги ли така, между другото, каквото и да кажеш, крайното решение е обратното? Не сме такива. Даже не ме страх да го кажа, с риск да ме помислят за някой много тоталитарен мъж, който се налага. Сякаш в нашата връзка по-скоро аз имам финалната дума. Особено за работните процеси, тя ми се доверява. Може би защото актриса аз съм много да добър изпълнител, а той е творец. Той е пишещ човек, той измисля, той ражда, той вижда нещо директно е така му се спуска. Аз трябва да... Нямам такива идеи, нямам такива хрумки. Нали така, в по-голямата част и за съдържание той говори, помага, говори, но аз съм добър изпълнител, това е истината. То това е страхотно, така си има, така се казва плюса и минуса. Да. Не се навивам сега на всичко, понякога му казвам, това сега не е моето. Никога не ми е отказвала. За кое Кога си отказала? съм ти не се го отказвала? Нищо не си отказвала. Сега Обличал съм те като червената шапче. Ти знаеш, онзи ден снимахме едно рекламно видео и понеже това е много шашаво, защото ние сме популярни личности, деца вика, може да има някакъв интерес някой да не снима в спалнята. Ние нямаме завеси. Плътни завеси нямахме 1 година. Да, защото някакси затварят пространство. Аз не исках да имаме. Всички ни гледат. И отсреща това, което се виждаше, беше един прожектор, един статив и един мъж облечен като ловеца от червената шапчица, аз и една руса красива жена облечена като червената шапчица. Сигурни ли сте, че няма бекстейдж? И си И казвам, това сега, ако действие някой се развива погледне, в спалнята. Много да, фетишист. ще каже, леле, тези какъв сексуален живот имат. Просто... Сигурно обаче не ви е скучно. Много ви е интересно вкъщи. Интересно ми е Софи, Боян, те как приемат това, когато снимате примерно пред тях? Ние рядко снимаме пред тях, защото с деца да се снима не е лесно. Той като снима, повечето пъти на хората ми изглежда, тук застанали, снимали някаква снимка или си направили клипче. Истината е, че за това си стои работа като за всяка друга. И Боби и Софи не седят с нас, докато снимаме, защото пречат. То трябва да се подреди осветление. Нали? Идеята е разписана, измислена, пратена, тя е одобрена. После ти трябва да си направиш сета, да си вземеш там дрехи. То си е като малка продукция. Да си сетнеш, да си го изиграете.
Повечето хора смятат, че ни е забавно, според мен, обаче истината е, че в началото много трудно започнахме да работим заедно и много се карахме. Мгм. Сега сме стигнали до такова положение, което минава така леко. Снимките не мога да кажа, че пада големия купон. По-скоро сме много фиксирани да стане добре материала, да стане добре съдържанието, отколкото ние вече тук да сме се разпиштоли и забавлявали, защото имаме различна така динамика. Той е много пунктуален, държи на всяко И нещо, бърз. бърз. А, не става много за учител, така не ти го казва Не. леко и меко, ами А майка ще ми и баща строи. ми са учители. Аз съм най-лошия учител. Той ще ти се скара добре, че съм минала през Стефан Данаилов, М. професор Стефан Данаилов, светла му памет, той така. Те и Жоро така малко бързо се случват М. нещата избухливо, но така сме се стиковали, докато аз съм точно обратното. По-лежерно, може и така, нищо фатално, няма сега Маня. нещо Айляк, да запълни. Пловдивска Да, работа. аз съм си от Пловдив. Тук вече не знам как. Аз, примерно, също съм като него. Много искам веднага всичко да се случи бързо. Добре, бе, нали го обясних 20 пъти сега, защо ме караш 30 път да го обяснявам това нещо? Да, имахме големи драми в началото. Аз много пъти се отказвах повече с теб, нищо, край, скандали, големи. Да, отказваше се на 2-3 пъти, обаче много хубаво, че бързо ни минава и на двамата. Да. Скарваме се и буквално с 5 или 10 минути някой отива при другия, прегръща го и не е лицемерно, сещаш, че просто наистина Да. вече го е пуснал. Да, Не сме така. срадливи. Не заспиваме скарани, Да. може би това наистина има Един-два пъти значение. сме заспивали. Два-три пъти. Да. Работата ви заедно е страхотна. Всички ни я гледаме с голямо удоволствие. Съдържанието, което правите, е съвсем наскоро, между другото, за Мед Гала, с сърце съм се смяла. Да, много Всичките хубаво. мемета, които направи. Аз пък и много харесах един от последните ти постове, за които обясняваш за жената как, нали, не трябва човек да се отчаива, на колко години си мислила, че, нали, едва ли не... Да. И когато Да, започнеш и буквално махнеш вчера си тази го фикс идея от главата си, че нещо трябва да се случи сега, че сега му е времето, нали, както по принцип всички роднини, аз най-добре знам, нали, казвате, вече хайде, мина време е да си имаш едно момченце, едно детенце и така нататък. Всъщност човек трябва да се впусне в това, когато е готов. Поне аз така То го е мисля. много трудно според мен, защото първо, че семейния натиск, ако има такъв, при мен нямаше, честно казвам, такъв, защото нашите са разведени, майка ми така и на по-късни години ме е родила мен, имала и втори шанс, но при повечето момичета го има и натиска от семейството, и натиска от приятелки, които вече, нали, то даже не е натиск тя да ти го каже, ти го виждаш. В един момент твоите приятелки не може да излизате заедно, защото те вече имат семейство и динамиката вече много им се променя. Въобще през деня те жени не са свободни, камо ли вечер. И може много отчаиващо, както и обществото, много отчаиващо да ти подейства всичко това. И ако прекалено много се фиксираш точно в това случване, според мен по-правилно обратното да се обърнеш към себе си. Да си кажеш, може да не се случи сега, може да не се случи, да обърнеш внимание на себе си, да живееш в хармония със себе си. И това е, според мен, така, един от ключовете към това успеха. винаги е печелившо, но това, което ми хареса във вашето съдържание е, че може би през смях някой път, друг път по-сериозно, давате наистина едно хубаво послание на младите, които ви следват. Защото, за съжаление, в днешно време не винаги виждаме такива съдържания. Колко приемате важно това, което давате и наистина колко осъзнавате как един инфлуенсър, тази модерна думичка, влияе на младото поколение, защото очевидно влиянието е много силно. Аз понякога, честно казано, забравям, че това, което правим е важно. Честно казано си мисля с ръка на сърцето, че не е важно. Защото поглеждам отстрани и си казвам, аз конкретно нито имам таланта да пея или да рисувам, или да представям някакви готварски рецепти, защото си представям, че това е нещо наистина полезно съдържание. Ти виждаш креативна рецепта, прибираш се вкъщи, сготвяш я за семейство, за себе и се чувстваш добре. Аз какво правя? Аз представям едно нормално ежедневие на един нормален, мислещ, стараещ се мъж, но после осъзнавам, че като вляза в социалните мрежи, виждам голям дефицит на нормални, мислещи не само мъже, но и жени. И просто живеем във време, в което това ти да имаш стабилно семейство, да уважаваш жена си, да си признаваш грешките, да си емоционално интелигентен, изведнъж се оказва дефицит. И това да го носиш в себе си, да го рекламираш, да го правиш по интересен начин, си дадох сметка, че все пак е нещо достойно за следване. По този начин си обяснявам и хората, които, за съжаление, нерядко ни спират по улицата и казват, любими сте ни, благодарим за това
което споделяте, че сте толкова уязвими. В тези моменти си казвам, не дей да подценяваш това, което правиш. Не, има смисъл. Но Има изпадам смисъл. в кризи на Да. смисъла много, много често. Просто Това живеем е като всеки във човек. време, в което и съдържание много се краде, всички станаха инфлуенсъри, то забавни инфлуенсъри, всички въртят едни и същи видеа, крадейки взаимно от един и друг. И ти в един момент си кажеш, аз защо се боря с всички тези хора? И е лесно да си кажеш, това, което правя, не е толкова ценно. Хареса ми нещо, което каза, че в един момент се оказа дефицит на нормални хора, мислещи. Защо стигнахме до тук? Тук според мен всеки аз трябва да нямам погледне себе отговор си. на Нали? този Много... въпрос. Всеки трябва да погледне по някакъв Винаги начин си казваме, себе си. нали, сочиме с пръст, ние много обичаме да сочиме с пръст. Нали? Виновно ни е правителство, виновно ни е общество, виновно ни е това, но според мен всичко първо тръгва от семейството, от самия теб, от средата, в която се намираш и след това другото са едни фактори, които нали, влияят по някакъв начин. Но ние също живееме в тези времена, в които примерно живеят и човека Хикс или човека Y, но ето има някаква мисъл в нас. Аз мога да отговоря от така гледна точка на жените и това, което наблюдавам. Слава Богу, сега покрай това, че ходя на тренировки, общувам с много млади момичета, джензита на по 23-24 години, които са разкошни наистина, имат някакви изградени ценности, устойчиви, дисциплина си налагат. Но според мен един от големите минуси в днешно време е точно от социалните мрежи и това непрекъснатото виждане на други жени. В България и според мен не само в България, на Балканите вече има приятелка, която живее и в Швеция, каза, че и там е популярно всички тези филъри, пластични операции, целият то гламър, който се създава, това отнема на една жена много време. Ти ако искаш да подражаваш или да изглеждаш като някого или не си харесваш нещо, обикновено нали, се обръщаш, почваш. Това са коси, ногти, устни, това отнема много време. Аз сега бях на фризьор за един корен, а тук час и половина. Вие си представяте това нещо, ако човек го прави редовно да се грижи толкова много за себе си във всеки един аспект, колко време ще ти отнема и обратно пропорционално ти губиш много време от това да се грижиш за духовността си, да четеш, да гледаш филми, да излизаш, да се разхождаш. Защото това са неща, които ти вносят вътрешно удоволствие. И според мен до голяма степен при жените този баланс е много важния. Нали, не казвам, че трябва да изглеждаш като станал си от леглото и не си се сресал, но трябва да има някакъв баланс между това. И според мен визията много влияе. Едно време, примерно, ние какво сме гледали няколко канала по телевизията, MTV, някакви какички там от Америка, докато сега отваряш и то е TikTok, то е Instagram, то е страшно. И всички са всеки като дава по кълъп. съвети, коса, Мгм. вежди. Винаги е било интересно на мъжете, не или ме скучно, когато виждате една жена по кълъп? Аз ще отговоря честно и с нея съм говорил този разговор още в началото на връзката ни. Тя се очуди, че аз по принцип харесвам да ги наречем, без да ги обиждаме, то да кажем менталитет, не е конкретен външен вид, но кифли. Да, Нали, харесвам. така поддържани жени, едва ли не изглеждащи излезли от една и съща Фабрика. операционна зала или фабрика и така нататък. Ма Тя не почна да само спори той, аз с мен. с годините разбрах и се уверих, че наистина мъжете харесват такъв тип Аз жени. ви Харесват, показах винаги някой- казват Харесват. Нали? И тази ли сте Да. изкуствени и после... Харесват. Може би чисто еволюционно може да се обясни у конкретна физиология, защо привличам мъжа и че един Да. вид нали, му дава сигнали, че тя ще изнесе примерно качествено поколение, деца и така нататък. Но аз съм ми давал пример с много, много чутовно по-умни хора от мен, да не ги цитирам интелектуалци, Да. за които гарантирано знам как изглеждат половинките им, как изглеждат любовниците им и така нататък. Тя много се очуди и прие Не, тази аз и с моя течение версия. на времето, така колкото по-устарявам, го виждам и отстрани. Да, влияят такъв тип агресивно сексуални жени, които не го прикриват и така, какво що може са разголили, влияят на мъжете. Няма мъж, на който да не влияят. Така е. Обаче пък добре, че си избрал за вкъщи не този тип жена. Да. Да ти Ма ме кажа. извежда, не само за къща. Не само вкъщи, се казваме пред хората, виж, на подкаст. Даже то тя ме е довела мене, не аз нея. Абсолютно. Да. Ами ти знаеш ли, аз това не знам дали съм го казвал някъде, Теню Гогов, с когото не сме Нашият непременно, Теню. да, нашият водещ на рубрика в На кафе и колега сценарист. Веднъж се бяхме заговорили, аз бях в поредни любовни драми в периода между развода и ерата на Ива Папазова в моя живот. Нали, имах няколко. Те не са катастрофи, ама такива някакви безмислени
ожулвания на любовния автомобил, да речем, през тази моя кариера. Нали, нищо не се случваше. Да се случи поредица от безсмислени флирчета. И те ми каза, ти трябва да смениш или тактиката спрямо контингента жени, към които се насочва, или да смениш контингента. Той тогава каза, нали, езерото, в което хвърляш въдицата. Да, обаче то по отношение на флирта, на любовта, на романтиката, на привличането, вие знаете, няма как изведнъж да си кажеш край вече, аз не харесвам този тип, ще се насоча към този и сега рязко в мен ще настъпи промяна и аз искрено ще го пожела. То просто не работи така. И аз тогава не възприех думите му на сериозно, но трябва да е намесен някакъв късмет. Защото Ива, визуално е това, което аз си представям в един човек. Може би в началото, да кажем, на наранявания Георги му е липсва някой да му се дърпа, някой да му е сложен, защото тази игра ме беше увлякла. Колкото и да е мазохистично, беше ми станало интересно. Да. А при него нямаше това нещо. Ние живяхме заедно с втора, трета седмица. Вече на първа седмица си казвахме, че се обичаме. Аз усещах, че тази жена е, да не прозвучи грозно, но моя. Но тя в нито един момент не ми стана скучна, просто защото правилните парчета са били на лице. Затова казвам, че каквото и да си говорим, колкото и човек да се пренастройва, ние да го съветваме и да чете книги, трябва и малко късметец да си попаднеш на човека в правилното време. Тоест не е грешка на хората непременно. Има хора, които са свършили цялата работа по емоционалността, по съзнанието си, по зрелостта си, но просто не срещат човека на този етап. Но ще стане според мен. Да, при някой сега няма какво да се лъжим, при някой може и да не се случи. Въпросът е човека да си намери някакъв вътрешен център, някакъв двигател. Да. И по-скоро наистина може би да смени, както каза, езерото, в което това лови рибата. Няма се сещам и за други хора и ти ги познаваш, сега няма да ги цитирам, които се казват едно и също, няма жени. Бате, аз като ти видя Инстаграма, разбирам, че има. То количествено има, ама това да ти го търсиш. Няма. Да. Добре, докато сме на зелено, ще си говорим за любов и за жени, и за мъже, и за всичко. На жълтото сега, докато сме на зелено, обаче да си поговорим не за съвместната ви работа като съдържание в социалните мрежи, за това, което правите и по-отделно. Първо ще започна, Жоре, с Ива, защото с теб по-често си говорим за нашата работа. Тя ти знае където актриса. Много е трудно в днешно време и вашата работа, освен нашата, защото аз винаги казвам и то много е трудно вече да си журналист с тези социални мрежи. Но и вашето не е лесно. Аз вече не знам дали съм актриса. Човек, сега ще ти кажа. Това е мисъл на много така по-духовни хора от мен и известни. Човек се съди по последната му работа, по това, което прави последно. Защото ти можеш да си направи един шедьовър в миналото, но не може цял живот да лежиш на тази кълка, както казва Стефан Данелов. Трябва някакси сега да ти се случват свежи готини неща. Истината е, че на мен не ми се случват и е много трудно. Даже скоро имах такава криза вкъщи и ревах преди 2-3 дни, защото непрекъснато на какъвто и кастинг да отида, каквото и да се случва. Аз бях, за хората, които не знаят, бях 7 години в Бургас. След това прекъснах, защото там изведнъж станах аз царицата на Бургас. Тоест, примата, всичко, трябваше в един момент да избера или да заживея там, да се установя да имам семейство, обаче аз си казах, не, това не ми е достатъчно, защото все пак Бургас е по-малко градче, искам да се развия и професора много пъти ни е казвал, че за да си актьор, трябва да си направиш име и да можеш да се продаваш. Той го казваше в хубавия смисъл на думата. Да успееш да се продадеш, да те харесват, да си търсен. Защото това е нашата работа. Ние не сме хората, които създават и задвижват процеса, ние сме хората, които ни взимат. И си казах, трябва нещо да промена. 7 години достатъчно, тук стигнах тавана. От тук няма повече какво. Дойдох в София, записах така кино менеджмент в екранните изкуства, почнах така в телевизията покрай редакторство, покрай това, за да наблюдаваш и друг процес, защото няма какво да се лъжим. Телевизията и въобще показването на екран те изстрелва във всеки, особено актьорите, им дава така голям карт-бланш за работа. Тук вече на днешно време малко може да поспорим. В едно време наистина беше ракетен носител. Появяваш се веднъж по телевизията и край вече си звезда. След това се случи така, че с Жоро се срещнахме, имаме семейство и в интерес на истината това остана на един така по-заден план, защото аз нито съм някъде на щат, нито съм утвърдено име така като, как да кажа, така Луиза Григорова и всеки я знае.
И в интерес на истината трудно се случват нещата, поне на мен. Не знам, на другите колеги може и лесно да се случват. Що има кастинг, където ходя, винаги е не. И много съм се обезкуражила. Звъняла съм на сумати театрални режисьори, с които съм работила през годините, на колеги, така нататък. Но истината е, че колелото като се завърти в друга посока и ти като излезеш малко от тези среди, а ако не си създал това име, да те търсят и ти да носиш със себе си определена публика, защото до голям степен и имената за това ги търсят, защото вкарват хора в салона. Истината е, че много трудно се случват неща, така че аз имам едно представление, което търгалям от така сумати години. Не мога да кажа, че в момента се определям като актриса, защото има колеги, които имат, ето вчера си говорих с жената на Христо Пъдев, 26 дати човека играе в месеца. Той е актьор, действащ актьор. Аз съм завършила актьорско майсторство, имам едно представление, но не мога да кажа в момента, че съм актриса. Добре, каза, че си била ето в Бургас, примата най-добрата. Не ти ли липсва това време? Или по-скоро вече си приела, че може би друг е пътя, който трябва да продължиш? Много ми липсва. Имам така вътрешни борби, особено след като родих. Понеже така преди да родя се си мислих, че нещо ще се случи, ето с смяната на средата, с положените усилия. Обаче много, много ми тежеше и ме тормозеше. Имах някаква жестока, така той от хормоните, някаква жестока криза, че съм не успяла, че не съм се справила. Ето при какъв човек съм завършила, нереализирана, никой не те търси. Много, много се бях съсипала по едно време. Сега, последните пъти, пак така. Отиваш на кастинг, не те избират и накрая просто... все още не съм го приела, обаче си мисля, че е по-добре да го приема и да го пусна за известно време. Знаеш, едно от нещата, които много обичам в това момиче, колко е честно и прозрачно уязвимо. Много. Защото ти нали си даваш сметка колко жени биха седнали тук и биха казали: Бети, аз напоследък съм се концентрирал в майчинството, имам много проекти, ще говоря, движа нещо, като стане време ще кажа, а тя е честна. И това е толкова омагьосващо в днешно време, в което всички са толкова пластмасови. Просто им е важно да получават аплодисментите. Не е нужно винаги да се влиза с циците напред в една стая, да говориш за твоите проекти, твоите пари. Много хубаво някой така с тези тихи стъпчици. Да, и знаеш ли колко е важно и това за зрителя, че дори и за мен. Защото по някой път всеки един от нас си казва: аз съм неуспешен, аз не се намирам. Дори често, ето признавам си, последните 2-3 седмици аз също се питам дали правя достатъчно неща, които по принцип съм мечтала да ги направя. Дали вече не закъснях. Колелото като се завърти, така, защото до голяма степен и като станеш по-голям вече е свързано с финансова отговорност. И малко или много човек почва да се преориентира и да гледа финансовата част на нещата. Това, от което в момента може да изкара пари. Това, което в момента, нали, така, му носи доходоносност, особено когато вече имаш и дете и си голям зрял човек, трябва да помагаш и на вашите. И колелото много бързо се завърта и човек влиза точно пораства. Като хамстер. Трябва да сме по-щедри към себе си, по-добри и по-мили и реалисти спрямо с колко часа разполагаме, какъв живот имаме, какво имаме и може би логично и какво нямаме. Аз скоро се бях опитал да го разкажа това в социалните мрежи в един пост, че много отровното при тях е, че не просто се сравняваш, ами ти се сравняваш на парче. Тоест, аз отварям Инстаграм и виждам само това, което нямам. Бам! Някой с поса корем. Бам! Някой с много пари. Бам! Някой със свободно време да обикаля света. И аз почвам да се потискам, да се чувствам неуспешен. Но когато направя зум аут и погледна целия моя живот и видя, че имам семейство, че имам 2 деца, че имам няколко работни места и си казвам: чакай малко, кога да наблъскаш и това нещо. Не да се примиряваме, не да се отказваме лесно, но просто да осъзнаваме, че това, че се стараем на максимума си, че не нараняваме и не прецакваме някой, не сме гадняри и сме си заслужили може би малко парче от пая, ама то си е нашето. Ние сме работили за него, да си го ядем с удоволствие, с чиста съвест и глава. Абсолютно е така и в част пък искам да ти благодаря, че има хора като теб, които са толкова искрени и не се притесняват да казват нещата с точните им думи и точните им имена. Благодаря ти. На мен това ми помага по някакъв начин да се освобождавам, защото пък човек да живее в заблуда. Да, мога да ти кажа: Бети, тук сега е Инстаграм, истината е, че просто не се случва по принцип. Това е истината. Много искам, не се случва. Това е. Обаче пък аз от другата страна искам да ти кажа нещо, така да не прозвучи, нали, като успокояване,
Но повярвай ми, аз погледнато реално те мисля за една много успяла жена благодаря. и защото имаш най-важното. Да, Мъж, благодаря. който те обича и прекрасно дете. И аз така Защото аз като се обърна и се си казвам, подкрепям с това. супер, ма кариерата е до време. Да, окей, направил си много неща, нали? Да работиш на 5 места. Обаче какво пропусна? Най-важното. Не си пропусна. По имаш принцип, още нали, много говорим време. до това, Да. разбира се, това е най-хубавото и Да. ако трябва сега на днешен етап да взема решение, бих Мгм. избрала семейството, Да. нали, пред това да имаш някаква главозамайваща За кариера. жените това е до голяма степен страхотна истина, според мен, че е много трудно да имаш и двете и еднакво добре да балансираш и да бъдеш еднакво добър и в двете. И много световни примери има. Ето вие в на кафе много, много често обсъждате. Жени с страхотни кариери, които имайки деца, просто дават назад и трудно се завръщат, Разбира се. защото Като има просто предвид, че защото е те, нали, трудно. имат Да. 14 домакинки, Бабачки. които им Имат и помощ, да. помагат, детегледачки и така нататък. А това трябва да бъде най-неревливият цвят на света. Да, Това е вие за работата. първи път Ние ако на зелено плачем, Сината е на червено. аз на червеното не знам какво ще става вече. Жоре, кажи сега ти малко за твоята работа, кога ще има нова книга, аз тук да Ох, те Бети, не захвана. знам дали Само ще има помня, нова помня. книга, наистина. Защото пък мен ми липсваш с книгите като писател. То и аз казвам липсвам ти. сам на себе си. Ето, и аз ще съм честен, нямам идеи. Неприятно ми е така, като гледам други колеги как издават книги. Признавам си, че имат техните си успехи, защото това не че ми завиждам, това просто ми напомня как аз съм бил спирачка ръчна на това моя ампула, защото аз така започнах, пишейки. Това беше моят номер в живота. Но почвайки в телевизията, развивайки профилите си в социалните мрежи, опитвайки се да давам максимума колкото мога и на децата и на Ива, не ми остава време, не ми остават сили. Аз съм от хората, които много си премислят нещата, които правят и не мога да събера някои текста, които съм писал през годините, да ги събера в книга и да издам, тя дори да продаде някакви бройки. Аз самия няма да се чувствам добре. Просто за момента това е тавана на потенциал ми. За да напиша книга, аз трябва да пусна нещо от другите неща, които правя. За сега май няма да стане. Не дей да пуска, защото нали, всички много ти се радваме на панела на кафе. В интерес на истината, аз когато започнах хипче на кафе, човекът, който ме беше най-много страх на панела, беше Блаж. Защо? Боже, Не аз знам. Винаги ми се е безопасната струвал игла. някакъв супер интелигентен, много студен мъж. Обаче после го позна и видя. Еми не си Та, студен такава човек, му е, добър човек си. Такъв му е Да, израза. и Да. добре, аз ако седна на панела и го бъркам нещо, не дай Боже, ще ме попилее. Боже, виж. Строг изглеждаш. Да, така е. Само изглеждам. Но пък виж, на кафе си станахме като едно семейство, в интерес на истината. Да, вече толкова години. Колко години направи ти като панелист? Това ми Тази е модерна шеста. дума. Шеста, ще приключвам шеста и така минаха. Просто дори малко депресиращо, като си дам сметка колко бързо са минали тези 6 години, защото аз не мога да ги откроя, не мога да откроя първата, от втората, третата, от петата, примерно всичко мина и така. Като... Точно това исках да те попитам, как се един миг. виждаш като Георги Блажев, който седна за първи път на панела и сега вече, когато така си 6 години Мале, по-късно. Кажи си един гигантска разлика. като- Значи, виждам се скрит зад, нали, в бекстейджа, очаквайки първата ни жива проява с Дарко и с Юли. Знам, че пуснат парчето YMCA. Аз не мога да танцувам, аз се притеснявам, аз не знам какво ми се случва и как почвам. Аз, дето принцип съм много интровертен и срамежлив, ще ме дават на кафе при гала и ще почвам. Ще танцуваш. Аз очаквам на третия ден да ме уволнят. Спомням си думите на Тара Нури, която буквално ми каза, че ако съм такова дърво, ще ме уволнят на третия ден. И всичкото това е едно олово се излива вътре в мен и то ни движения, едно лице такова, дето се опитва да се разтегли в усмивка. Обаче не може. Много мълчаш в началото, много статичен, не мислиш си точни реплики в сценария, къде да се обади, но при тези мои така настъпателни, в добрия смисъл на думата, колеги, това нямаше как да се случи. И просто в един момент си казах, че или го правя, или трябва да се отказвам. И буквално на друг ден отидох, дори леко нахално и говоря. То за времето си го извоювах така, че да знам, че моят глас се чува, има някаква тежест и се чувствам комфортно. За 6 години е така. 6 години ти, освен с Роми, с кой друг беше на панел? С Никол Станкова и Гери Малкоданска. Това е първата година. Да. Да, първата година. Да, Да.
Всички забременяват, между другото. Който Виж са. и ти. Без да съм сядала. Бети, виж, да седи до мене, защото свършва този подкаст и излиза тест. Не бе, Жоре. Ма чакай, Роми не е забременяла, тя просто Да, ти не, е седела добре. спор. Добре, окей. Тя ги беше народила вече. Да, нейните. вече. Обаче Гери и Никол. Да. Не знам какво трябва да Виждаш ли си означава. някога да имаш собствено предаване? Влече ли до такава степен телевизията, че да мечтаеш, така да се каже, за нещо такова? Знаеш, ако ме беше питал преди няколко години, ще да ти кажа да, 100%, нали, това е логичната стъпка. Да си част от предаване, един ден да вървиш към върха на пирамидата, а тя е да имаш собствено предаване. Обаче, може би, живота с това по-умерено момиче, което постоянно ме учи да се доверявам на интуицията си, да вярвам в Господ или в някаква сила, която си избера, не винаги да контролирам всичко. Някак си не си поставям много ясни и стрикни цели. Не само за тая година, а камо ли напред след 5 или 10 години. Мисля, че е възможно. Ако се появи такава възможност и мисля, че аз бих се справил добре, ще я приема. Но не на всяка цена. Ето, примерно преди 2 дни. На мен много ми харесва, че той отказва. Според мен е научих един се от да така отказвам. малкото хора в шоу-бизнеса, които отказват, познавайки така Да, доста от Определено е хората. така. Да, аз съм си комплексар в някаква степен. Няма да крия, съм израснал в малко населено място, в едно селце до Велико Търново до 18 годишна възраст. Като цяло на хората от това село не им се случват нещата, които се случват на мен. Не са водещи прегала, нямат 100 000 последователи, не ги търсят рекламодатели, не ги търси Бети в подкаста Елизабетско. И аз ламтя, нали си казвам, ей, Да. вземай докато Те има. мъжете го имат това. Имат го, да, М, да. мъжете. Повече от Обаче жените. това много ме като че ли. натоварва, защото аз ще взема някаква възможност, няма да съм готов за нея, ще се издъня, аз съм много аналитичен и после ще се разкоста. Ето преди 2 дни ми се обадиха да участвам в един сериал, няма да кажа кой е, и в първи момент супер, топ, за първи път ще участваш в сериал, прочетох ролята и си казвам, аз това не мога да го изиграя, аз ще се изложа, защо да го правя, по-добре е да го вземе някой, който по-ще се изкефи на това нещо. Да. И го отказах. И с времето това почна да ми носи много яка лекота. Това е лукса също, не само да приемаш проекти, ами да можеш да ги откажеш. Това е вече лукса, да Мгм. можеш да Да. отказваш проекти, защото наистина по някой път, който не намираш себе си, най-много да вземеш да направиш някаква грешка, която е по-голямата потия, отколкото Мгм. това да не си някъде. Ама той лукс и много, как да кажа, много добър самоконтрол на човека. Знае в какво е добър и в кое не, и не се насилва да бъде непременно добър навсякъде. Значи той има много добро развито чувство за това, какво му се отдава и се фиксира там, което е супер според мен за кариера. Да не се Определено. разпиляваш на 3000 места, на които няма да си толкова добър. Съгласен. Аз също съм много съгласна. Искате ли обаче да минем към другите Да. цветове на светофара? Айде, За работа жълто. си Той проговорихме искаше достатъчно. Жълтото. Айде. Айде. Оп. Детство. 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 Да, бе, Жора, искам да знам какво дете беше Блаж. То горе като сегашното, малко шизофренично. Както може да е душата на компанията с шеги в много хубаво настроение, на другия ден един такъв унил, сериозен, без да се е случва нещо, кой знае какво в живота ми. Но извън това, чисто така фактологично и събитилно да ти го разкажа, имах много хубаво детство. Аз имам късмета да съм израснал в патриархално семейство, в много малко населено място, с майка и баща, учители, уважавани в въпросното село. Към мен имаше очаквания само да си уча уроците, да чета книжки и да помагам вкъщи в умерени количества. И съм получил този пример как мъжът и жената са заедно, дори когато се карат, намират път да решат проблемите си. Аз съм разглезен в това отношение, че майка ми и баща ми винаги са били зад гърба ми и до ден днешен. Баба ми Марика да ми е жива и На здрава. Веско Марино фенката. Да, голяма фенка. Отида му на концерт. Купих и билет за летния театър в Горна Оряховица, да ми е жива и здрава. Баба, и тя винаги се е грижила за мен. И днес, като ме види, когато се прибираме, така ми прави тя като някакъв дилър, и ме Да, дърпа да, настрани. да. Оп, вече нали не 20 лева. Даже тя не дава 20 лева. Баба от бабите, които дават стотици. Даже баба имал пъти, които са даде хиляди. няколко хиляди лева ли, как Да. ми беше дала, да. Мисля, не ме срам да Се роди да го Софи. призная, защото тази жена, нали, те нашите се грижат за нея, тя никога нищо не иска. Тя си спестява. Тя си ги Да, спестява и си ни ги дава. Аз вярвам искрено, че нейното щастие е ние да сме добре. Аз не смея да я откажа, защото тя ще се почувства зле. Аз просто го виждам. Ти знаеш ли, че аз веднъж като и казах, примерно, че съм имал хубава финансова година да сме живи и здрави,
реших, че тя ще зарадва за мен. И като изподелих, нали, Цифри казвам. какво съм изкарал, на нея стана неприятно. Тя се натъжи, защото някакси нейната помощ улекна в нейните Милата. очи. Много сладка. Това е абсолютно изчезващо поколение, изчезващ вид хора. Вече Така такива е. няма да има. Ние сме такива зверски егоисти станали, а тя наистина живее Много заради станахме нас. егоисти, много се увълчихме хората. Това Абсолютно, поколение. абсолютно. Та да заключа, да. хубаво детство имах аз, категорично. Не мога да се оплача по никакъв начин. Би било нечестно. Добре си. Добре си. Защо и че добре? Нейното е да. Да, аз така По-нюансирано. няма много да се впускам в подробности, защото смятам, че човек може да говори по тези теми, когато ги е превъзмогнал, когато има нещо да даде на хората, да разкаже от свой опит, да даде някакъв съвет. Аз все още не мога да дам такъв съвет. Лошо детство имах от тази гледна точка, че баща ми беше така по-отсъстваща фигура. С пътите, когато е присъствал, семейен тормоз, насилие над майка ми. Така, Нещо, което за съжаление се случва все по-често. да. И така израснах едно потиснато, не говорих много. Бях така затворено дете, за разлика от сега. После повече разцъфнах покрай... Вече като се разделиха, аз вече бях голяма, 8-9 клас, даже аз така и помогнах да вземе това решение, защото и казах, че това нещо повече не може да продължава така. Знаеш, че това е този много начин. важно. Много е важно и хората, които ни слушат, защото много, независимо дали мъже или жени, много търпят и насилие и тормоз само единствено заради децата, който всъщност играе Да. по-лош. По-лошо беше. Да. Обаче майка ми пък, не я обвинявам, тя е друго поколение човек. Тя понеже е имала един брак с 2 деца и развод и сега втори брак с 1 дете и много я беше страх какво ще кажат хората. Нали? Какво ще кажат хората, ама то сега аз втори брак, ето аз значи съм не успяла, ще се проваля. И в интерес на истината този човек го е търпяла 19 години. Аз там съм се родила, те са имали връзка 4-5 години, след това съм се родила аз. И аз бях вече голяма, когато й казах, че това нещо не може да продължа по този начин. Вече някакси бях събрала повече и кураж и смелост, че някакси, въпреки че се страхувах от него може би до последно. Така вече ние не общувахме след това дълго време. И последните пъти, когато го видях, защото той почина, светла му памет, тогава някакси за първи път не ме беше страх от него. Той беше получил инсулт, грохнал, защото той беше много здрав физически мъж, тренирал бокс, много атлетичен, висок и винаги съм имала, освен физическия страх от него и психологически. Тогава за първи път, понеже видях един така рухнал старец, за първи път не ме беше страх от него. За първи път в живота ми аз съм била, значи вече съм била към 30 годишна, 27-8. В огромен стрес живеех. Като дете си спомням как излизах пред блока, защото сме от квартал в Пловдив, излизах пред блока и понеже те непрекъснато се караха някакви зверски скандали, аз не можех да си играя с децата нормално, защото непрекъснато в главата ми то блоково пространство, мислиш? много шумове и аз непрекъснато така слухтях сега какво ли се е случило, той дали не я е пребил. Непрекъснато това ми беше. Не можех да се отпусна. Аз до ден днешен на моменти трудно се отпускам. И това, което ми помогна, може би не е случайно, нищо, че сега не ми се случва, е актьорството. Много ми помогна. Той като вид терапия, като човек ходи. Намира си среда, семейство, освобождава се от страхове. Това с излизането на сцената, с говоренето, с анализирането на образи. Знаеш, било ми интересно, когато влезеш, примерно, в дадена роля, в даден образ, тогава оставяш ли своя живот на страни? Сваляш ли го като дреха и да обличаш другата, когато вече си на сцената, когато играеш друг живот? Ами да и не, защото пък за някои неща много черпиш от живота си, като емоции, като, нали, пак си ти в дадените обстоятелства, играйки някой друг, но много взимаш и от личния си живот. Може да стъпиш на това, на тая база. И си спомням, имах в Бургаския театър една постановка, госпожица Юлия, така хората, които са по-запознати. Тя е страхотно неприязна към баща й. И тази роля много добре ми се получи, именно защото аз съм имала такова детство много, много трудно, без никаква връзка с него, само с тези сцени на насилие и това много, много ми помогна тогава за тази роля. Така че може до голяма степен изстъпваш, защото това си твои преживявания, емоции. Ти трябва да стъпиш на нещо. Успя ли да му простиш?
Ох, ами сега ще бъда честна, опитвам се, обаче сякаш не. Много ми е трудно това с прошката. Лесно прощавам по принцип на хора, на така постъпки, обаче сякаш на него не мога и много ме яд Бети, защото така искаме така дори да отида на гроба му, да знам, че съм му простила, да му занеса нещо, но някакси не мога да се преодолея още. И не мога така адекватно да говоря по тази тема, да дам съвети, защото усещам, че още изпитвам и гняв и много се разстройвам. Даже сега за първи път не плача, като говоря по тази тема. И за съжаление не успявам да му простя още. Не искам. Щом искаш и това ще се случи, тогава когато си готова. Имаш обаче до себе си един стилен мъж, който със сигурност ще направи годините от тук нататък хубави, в това съм убедена, доколкото го познавам. Да, аз затова така много внимателно се избирах партньор. Да, това между другото е много трудно, защото, слава на Бога, аз съм имала прекрасен баща и виждам колко е трудно след това намирането на партньор, когато търсиш да има поне малка частичка от него, да бъде такъв мъжкар, да бъде така да се държи на думата. При теб пък най-вероятно е било точно обратното. Ти си търсила мъжа, който няма нищо общо с баща. Аз имах и буксуване въобще срещу тази и малко и срещу връзката мъж и жена и този, защото до голяма степен жената, когато създадеш семейство, то така и в природата, по един или друг начин ти ставаш подчинен на мъжа. Жената чака мъжкия да донесе нещо, тя пази малките. И така става и при хората става така. И мен много ме беше страх от тази зависимост. Защото като имаш мъж, ти трябва да правиш някакви компромиси. Не генерални, обаче трябва да правиш. Особено когато имате дете, той е по-работещия, трябва да излиза, ти трябва да седиш с детето. И в един момент, знаеш ли, че за някои жени това се превръща в тотален затвор. В тотален затвор и ако са с такъв тип насилници, агресори, било той не физическо насилие, да кажем само вербално такова, това може... Той живот ти тогава става. И мен много ме беше страх точно от това, че като започна с някой да живее, да имам семейство, той човек ще има някакъв контрол над мен. Много ми беше важно да съм и финансово независима и независима от мъжа, защото имах точно този пример от майка ми и баща ми. Тя беше зависима от него. Да, тя в странни моменти от връзката ни, вече в такива много стабилни моменти, когато сме останали родители на Софи, имаме съвместна ипотека, деца викат, свързани сме по всички канали, като изключим брак. Тя на моменти ме изненадвала с някаква несигурност и желание за самостоятелност, някакви такива страхове, които аз по никакъв начин в моите очи не съм активирал, нали? Не съм стъпил на криво. И си признавам, че в началото се ядосвах, защото примерно да кажем чисто финансово. В някакви моменти тя примерно искала да... не знам какви детали мога да навлизам, но искала да бъде по-самостоятелна. Аз никога не съм я ограничавал. При нас никога никой не е мерил, аз давам тези пари, ти даваш тези пари, всичко е общо. И каквото имаме е общо, но в някакъв момент съм виждал как тя иска едно леко да се отдели. Да, и да си знам, знае, че има мое. аз какво имам, аз какво си изкарвам. Ама сега ще ти кажа, до голяма степен това е проблеми на много жени в майчинство, защото вие мъжете сте много активни тогава, както и психоложката Таня това ни каза, ние ходим на семейна терапия, няколко пъти ходихме и тя това казва, мъжът продължава напред, мъжът се развива, жената спира, жената е в застой. И започваш да изпитваш една такава несигурност, идвайки от семейство като моето. Аз искам да знам, че аз имам някаква и финансова сигурност, ако, да кажем, нещо не се получи, ако той се влюби други ден в някой друг, ако нещо... Това ми живее в съзнанието. И много жени в 21 век, според мен, дори да не са от такива семейства, искат да имат финансова независимост, защото финансовата независимост ти носи едно спокойствие. Не говоря разхищаване и да се ходи да се трушат пари за диаманти, а говорим жената да може, някои мъже не позволяват на жените си да ходи. И това наистина, писали са ми такива жени, аз абсолютно го вярвам. Не позволяват да ходи на маникюр, на прическа, защото е скъпо, тя в майчинство няма кой да я гледа. Толкова. Аз с времето разбрах тази гледна точка, но имам предвид, че аз никога не съм бил от тези мъже и в един момент, буквално от нищото. Сякаш тя си беше навила на пръста, че ние трябва да говорим
по тези въпроси. Аз пък, нали, мъжкото его, един вид какво не ти давам, от какво съм те лишил, аз не харча парите по себе си, което ме познават и знаеш, аз не си помня някакви скъпи маркови дрехи, нито Абсолютно. автомобила ми, нито часовник или нещо, да кажеш всичко в наистина разумно, защото някакви известни личности, тук всичко е в разумни граници, часовника е за 10 000 лева поне. Това не са разумни граници по моите представи. Аз съм си облечен, не знам да кажа марките, нали, но са си конфекции на те марките от мола, които много хора, надявам се, имат достъп до тях. И изведнъж си казах, чакай малко, аз работя, не си харча да кажеш парите по себе си, грижа се за семейството и ти искаш финансова независимост, едно аз съм те ограничил. Но чрез разговор аз чух за тази нейна теза, приех я и си я изгладихме с времето. Да, защото жената тогава помага много и на мъжа, това да може той да се развива, тя отглежда децата, осигурява един уют вкъщи, който е непрекъснато и пазаруване, готвене, чистене и така нататък. Всеки един детал, за да може той свободно да се развива и в един момент има много такива мъже. Не казвам, че той е така, но аз тогава наистина малко бях прещракала. Просто си взимат чапката и си тръгват. И той вече си е натрупал, как да кажа, една много сериозна финансова независимост, докато жената е отгледала детето. И какво се случва с нея? Уязвимостта, така е. Няколко години работа, върнала се назад. Трудно е взимат с малко дете в България на работа. Детето почва да се разболява градина и нон-стоп такива низове от трудно е да си жена, Жоре, на днешно. Трудно е, трудно. Аз не съм отрекал. Ние с това си имаме. То не е ритуал, не да се изтъквам, просто като един съвет към мъжете, които ни гледат. Смятам, че е много полезно. Аз не го правя така, като някаква математика да отчитам дейност. Аз вкъщи, когато видя, че е сготвена най-елементарната салата, че ми е отрязана филия хляб, че е изчистен ето този кът на апартамента, не пропускам да благодаря. Уча и София и Боян винаги да казват благодаря, защото тя не ми е длъжна, нали? Отминаха те времена. Ние сме партньори, тя има избора да си вземе чаната, да си тръгне и да се хване с някой футболист. Примерно. Измислям си сега. Не, че има нещо. Че има лошо да си с футболист. Никога има. Добре, тук ме контрират. Мисълта ми е, че тези грижи не са даденост. Не са даденост. Просто най-малкото нещо. Но разбираме тя също го прави и към мен. другата гледна точка, мъжката гледна точка, защото пак в съвременното общество адски много се сравняват нещата. Жените искат все повече и почивки, и бижута, и децата да бъдат с маркови дрехите. Може би пък натиска върху мъжете също е много голям, защото мъжете се фиксират много зависи каква жена си избират, защото сега нали, една разумна жена ще знае, че много по-добре да събира пари за бъдещето на едно дете, отколкото то да е облечено в някакви марки, които какво показва едно детенце, което ще израсте буквално обувшиците, нали, за няма и 2 месеца. Аз не ги разбирам тези неща, честно казвам. Ако можеш да си го позволиш, виж, ако си много богат човек, пари, образованието не зависи, купувай си. Няма лошо. Твое дете си я купувай. Абсолютно е така. От целия ни разговор за живота е много важно да кажем все пак на всичките, които са по някакъв начин жертва на насилие. Дали са мъже, дали са жени, дали са деца, да не мълчат. Все пак това е нещо много важно. В днешно време има много начини да им се помогне. Така че наистина е важно да продължат напред смело. Така е. Много е трудно, когато не виждаш изход. Просто повечето жени, които са в това положение, според мен, много не вярват на точно те начините за помощ. И е добре повече да се говори и да се обяснява. Но с днешно време имаш по-голям достъп. Да, имаш по-голям достъп. Трябва да се обяснява. Много ми хареса това, което каза, че ходите на психотерапия. Аз също ходих от 2 години и половина на психолог. Много хора са ми гостували тук и Кико, на продуцента на капките, които нали, си говорим открито за това нещо. И смятам, че това е нещо съвсем нормално в днешно време, защото цялото това забързано ежедневие. Социалните мрежи, те супер много ни пречат. Приемаме, че нещо трябва да се случва много бързо, не може да се случи в твоя живот. Така че наистина е много важно. Нали? Бяха казали, че навсякъде и в Америка всичките имат психотерапевти, в България имат врачки. Врачки. Но се обръща процес. Изместваме от всичките тези неща. Така че аз ви пожелавам обаче, знаете ли какво? Да запазите тази любов, която аз съм виждала в всяко наше така излизане. И винаги съм си говорила, дори и с майка ми, когато сте ни идвали на гости, след това сте си тръгвали, че много хубаво да виждаш 2 млади, които имат тази искрица и тази споделеност. Защото не винаги има споделеност в отношенията, вие го имате. Не знам, трудно ли е да се запазите?
това нещо. Трудно е. Трудно е, защото даже и скоро на кафе имахме такъв разговор, нали, как се променят отношенията между двама души след появата на дете. Според мен не стават по-лесни. Не намирам никаква логика. Може би в началото, първата 1-2 седмици, това, че сте създали нов живот, че двамата се страхувате как да се грижите за него, това ви обединява. Но оттам нататък ти имаш едно същество, което е нон-стоп залепено най-вече за майката. Времето ти намалява драстично. Предишният ти живот ти трябва да го убиеш в голяма степен, най-вече майката. На мъжът пък му се задействат други страхове. Той трябва да изкарва повече пари при тези цени, за да може да се грижи за децата. Отделно пък той си казва, чакай малко, аз също имах мои мечти, исках да направя еди какво си, обаче в момента нямам пространство. Почва да изпитва някакъв гняв към света. И то най-малката искрица, най-малкият проблем, че някъде не е изчистено, че детето е обърнало пюре, че има колики, просто може да взриви този сгъстен въздух между вас. И затова е важно така да си разговаряте, да умеете да се прощавате бързо, ако се налага и терапия. Обаче така прост механизъм от две колелца, които пасват идеално и цял живот така ще се въртят, без да ги смажеш, без малко да чукнеш отстрани ляво-дясно. Това е някаква детска приказка, няма какво да лъжим хората. Много е голям бита след появата на дете и освен бита отговорността и като е бебе няма толкова по-лесно. Когато се започне от 1 година да ходи и се премине през тодорската възраст, тогава е и от все повече хора чувам точно в този момент, когато детето е подрастващо между 1 и 3, докато все още мозъка му се развива и започва да възприема и да не се тръжка чак толкова много. Това е много труден период за двойката, докато премине през този период. Защото просто и физически си изтощен, и психически, и има дни, в които си казваш, това ли ми е живота? Нон-стоп чистене, утешаване на дете, което то не те разбира, се е плеснало навсякъде някъде на площада, хората те гледат или в мола и много така може да ти подейства демотивиращо в някои дни. С това е много важно да се говори, жените да говорят с мъжете си как се чувстват и при Жоро това е много ценното, че той разбира. Може на момента да не разбере, да се скараме, да каже, ти не си прав. Обаче ще преспиш, ще помислиш, ще кажеш, добре, права си, дай сега така, дай мога това да отделя, мога така да ти помогна. Вземи жена тук сега да ти помогна за почистването, ще ти дам пари. Елементарна ситуация. Това е много важно. Да има диалог. И това не означава, че не си обичаме децата или другите родители, които се чувстват по този начин, не си обичат децата. Това ни прави хора и е много лечебно. Понякога няма какво друго да поставиш върху една рана, освен един добър разговор. Пак е добре просто някой да ти каже, ей, ти се чувстваш като мен, ти не си луд. И аз се чувствам по този начин. Просто това, че си обичам детето и ще застана пред тигър влак и танк пред него, не означава, че на моменти просто аз се чувствам ограбен от личен живот, ограбен от лично пространство и ми е трудно. В смисъл, двете неща живеят в мен и мисля, че това ме прави лош човек или не. Точно, става по-лесно и са периоди. При децата е периоди, става по-лесно, когато детето вече започва така да те разбира. При нас с София имаме много труден, точно този тодорския период е много труден. Тя се минава като по учебник през всички състояния и не е лесно утешима. Не е лесно утешима. Не е дете, на което лесно можеш да го разсееш и да го утешиш. Такъв е характера, така борим се, опитваме, но някои дни е много трудно. А баткото успява ли така с повече да й влезе под кожата или като реши нещо, това е? Те минават на различни фази. Тя го обожава, защото знаех, че той не е при мен през цялото време, понеже с майка му сме разделени. Тя много го чака да идва при нас и когато дойде, ние си мислим едва ли не, че една любов, едни прегръдки, едни целувки, те буквално на 30 секунда вече са се скарали. Защото понеже той е нещо като нейн идол, тя иска да има всичко, което той има и го изразява, като му взема играчките, като му разваля игрите, имитира го. Той пък иска да си има някаква негово си пространство и самостоятелност. Гледат различни филмчета. Той може да яде едни неща, които тя все още е прекалено малка да яде, но много трудно усмиряването. То отстрани изглежда като картинка, ние двамата примерно да ги отидем в един all-inclusive хотел и хората силно си представят, ще си сложим халатчета, хайде сега да топнем крачето, после се къпем, отиваме, будем, ядем, а то е Багдад. В смисъл не на
последния ли предпоследния ми рожден ден, О, бяхме кажи отшли в един страхотен хотел, аз много го Ние харесвам. се изпокарахме. Между На другото, изглеждаше рождения ми много добре ден. по сторите. Мисля, че много хубаво си прекарвахте. Мале, не, той хотел е страхотен Той въпрос. хотел е Аз в хубав. 9 си легнах толкова Смазан. смазан и нещастен. И аз дето не съм сърдлив за такива неща, но понеже някак си бях втълпил, че Ива ще ми направи някакъв подарък хубав за рождения ден. А пък аз си бях казал преди време, че искам фигурка на Бебе Йода. Да. И аз ми подарих фигурка на Бебе. И тя наистина ми подари само фигурка на Бебе Йода. Да, И аз чакай, заспах с тази тъпа фигурка на Бебе Йода в 9 След като сме се изпокарали. вечерта. То лято още е светло навън. Аз виждам някакви млади хора облечени, те първо отиват на вечера, ще пият просеко. коктейли, пият просеко. Да. Аз съм легнал с Боян, който хърка до мене, има с Софи в другата стая, и аз с фигурката на Бебе Йода. Ма после ти подарих пътуването до Сон, което Да. ти също не хареса. Не, хареса го. Не Просто го бяхме хареса. от Джега. много. Просто аз не съобразих, че като купя, като букна на покрива на Сон, Юли ли беше? Да, едно Airbnb Да, на да. покрива на Сол. Не беше добра много идея. умно. Ама пък си изкарахме Разтопих добре. се, да. Но виж, за мен е много важно в едни отношения да има хумор, защото понякога е трудно, няма как да стане по-лесно и като се разсмееш, ще го поемаш, някакси го приемаш по-леко. То Това винаги за е живота. Мгм. по-лесно се минава през всичко с усмивка. Колкото и тривиално звучи, е точно така. И сега мисля Така е. ние да преминем малко с усмивка към червеното. Мале. Защото искам да ви кажа, че аз когато търсех сутринта заглавия, пишейки името, Жорин, много заглавия с смях от сърце. За теб са тези Мгм. заглавия. Името е по-пощадено, между другото, в Нормално. мрежите. Тя се прави на умряла лисица, Евето. Не, нормално са, ти си популярни, нормално. Аз това смятам, че за всеки популярен човек, който се показва, процентно колкото се показваш, толкова и хейт почва да има. Така, започвам Мгм. с първото Като ме нещо. гледа. Панелиста Блажев снимал малкия Да. Гошко за свалка в нета. Ма чакай, Къде хората какво се знаят? очаква Не е от мен малък, сега? Да не е кажа. малък. Да. Благодаря ти, ето затова те обичам. Но че е Гошко, Гошко е, да. Сега какво се очаква от мен? Да кажа дали е вярно ли да коментирам? Коментирай какво Да сега се коментирам. случва, каква свалка е била тая в нета, цялата компания е видяла. Това изобщо не е вярно Да, фактологично, нали, заглавието е абсолютно кликбейт. Преди време си споделих един пост в Инстаграм за най-добрите и най-лошите ми избори в живота по повод предстоящи парламентарни избори, за да стимулирам хората, че добри и лоши избори, важното е да се гласува и да поемаш отговорност. Един от лошите избори в живота ми беше, че аз съм човек с не много голям любовен опит. Или поне до онзи момент, след като се разведох, защото реално бившата ми съпруга беше втората жена в живота ми. И аз така малко го напипвах в живота, нищо, че вече бях с дете. И след като се разведохме, аз си казах, чувал съм, че мъжете като станат сами, вече различни са Къде си нравите, го чул? обичаите сред младите хора, нали си изпращат снимки на на пенисите. И викам, аз трябва да съм в крак с модата и да го снимам. Чакай, се задавих се. И го снимам аз. Той, както и да го снимам, няма как да изглежда като за лувара. Ама харесах си една снимка, дето не е гаден. Така и съм си я запазил в телефона. Обаче живота ме подемо и аз забравям за тази снимка. При което идват Попрати ли на него? Не, на никого не Не. съм я пращал Ти за тази всеки снимка. случай. За всеки случай да Ако се има седи да там. пращаш, Да. Да. И идват едни колеги от университета, които са ми още много близки, слава Богу. Аз тогава съм в дупка, в депресия, в нова квартира и те ми се изтипосват на вратата. И почваме да си лафим, нали, да ме успокояват, той живота ще се оправи спокойно, така. Я дай да видим снимки на Боян. Боян тогава е на няколко месеца, на бебето, на синът ми. И те разглеждат снимките и в един момент една колежка Гери, мисля, че беше и Алекс, и започват да пищят и хвърлят телефона. И на мен ми трябваха точно 2 секунди, за да разбера Какво са видели? Между какво е бебето. станало. И аз съм сигурен, че след тази случка аз се изтрих снимката, не съм я пращал, камо ли на загорели жени, както писаха, но имаше такава снимка. Да, имаше. Но не е праща. Не е Ти не си я пращано. виждала снимката. Не нали? съм. Но тя мисля, Чак че ме е стана интересно. достатъчно запозната. А ти получавала ли си такива снимки от други мъже? Преди въобще да познаваш Блаж. Получавала съм не такива снимки, такива между другото не съм получавала, но съм Няма да получавала така получиш. много извратени съобщения от типа на снимай си краката, имам голям фетиш, не знам, имам мъже, които имат фетиш към крака или към ногти. Имам една колежка Симона Халачева,
че имаше много луд съсед, който лятото непрекъснато й оставаше някакви бележки. Моля те, служи си синя лак и ни чехли имаш тя блестящи. Умирам за тях и непрекъснато им оставаше такива бележки до вратата. Накрая мъжа излезе да се разправя с... Нормално. И я караше да си снима краката, да му ги изпраща във Viber. Ти имаш хубави крака. Изпускате, пичува, съжалявам. Който спечелил, Така това е. е положението. Друго заглавие. Георги Блажев, първите ми пари са от бране на тикви. О, да, това е абсолютно вярно. Бях 7 или 8 клас, пак покрай първото ми гадже. Исках да й купя едно сребърно синджирче, си спомням, струваше 37 лева. На мен за цял ден бране на тикви от 8 сутринта до 5 вечерта с 1 час обедна почивка на селското ТКЗС ми даваха 7 лева. Тоест това са 5 дни и половина долу-горе. Една работна седмица на къра да береш тикви. То не беше никак лесно. Те тиквите са с едни дебели дръжки. С един нож ги шибваш, вземаш ги хвърляш в една машина, ма внимаваш да не хвърлиш себе си, защото ще те направи на пюре. Но да, това бяха първите ми изкарани пари и дори помниш ли, веднъж ви заведох тебе и Боби да ви покажа мястото. Точно. Да, и много се впечатлих. Аз сега скоро бяхме на гости на техните и Софи искаше някакъв часовник и баща му изкара от някъде един стар часовник на майка му, който ти си подарил с първата си заплата на майка ти. Да, имаше подобно. Беше хубавия случка. подаръци. Да. Не съм лош, романтичен. Да. Умее, обича, Романтичен прави. е. Да, много. Много романтичен, наистина. Той е такъв, като гадже мечтащ, заведе на любимият ти изпълнител изненадващо. Ще я събрал багаж, беше така. Да, точно това си Те спомням. номера ги водят. Тогава да ме всички ти мажеш сега завиждахме пред целият хората. панел, искам да ти кажа. Да. Не И съм въобще гадже самия мечта, начин. наистина. Да не Не, за вдигаме такива летвата. изненади много умее. Защото За според такива мен, неща си мечта, за други не си. Да не съм ти в къщата, както се казва. За Имам такива неща е своите гадже мечта, особености. умее да изненадва, знае, чува, запомня кой какво обича да яде, пък ще му го донесе пак точно така, както обича. Може, умее такива изненади да прави. Сега и че за теб открихме тук нещо 2025-та. Това е през ноември месец. Не се оставите като мен. Актрисата Ива Папазова по спешност в болница. Да, съпце сме приеха. Такава, това е класическа история на човек, който не ходи на лекар. Не знам защо тук не се ходи много на лекар. Поне аз така не съм от хората, които много ходят. Заболяме гърлото. Викам, то ще мине. Почнах да се самолекувам. Това не е лошо. Самолекувах се, ходих, купувах си от аптеката какви ли не неща. Един фармацевт ти казва едно друг, четеш в интернет, пък една приятелка. И накрая вече много стана... Една сутрин се събудих, цялата ми челюст тук не можех, много беше схваната, не можех вече да говоря, усетих, че трябва да отида на лекар. Отидох на лекар, тя каза, ти не си за лекар, вече ти си за спешното. И ме приеха по спешност с абсцес на сливицата. И така, цепнаха, оправих се, слава Богу, там в Пловдив попаднах на много добри лекари. Аз тогава бях с малката в Пловдив и майка ми е пое, така че имах късмет, но голяма глупостта си. Сега започнах, след като ми се случи това, никога не си бях правила почти никакви изследвания, те женските, знаеш. Да. И сега започнах. Това ми беше някакси сигнал, че вече е време. Така е, много е важно между другото да се правят тези профилактични прегледи, защото някой път някои неща се хващат в много ранен етап и това е хубаво да се случва. Ходете на прегледи, не е трудно, не е скъпо, повечето пъти, ето така да обясня. Отивате при личния, дава ви направление за един специалист, другия специалист ви дава за втори, не отнема много време, сутрин може да отидете за половин час, запазвате си час, наистина аз до сега не съм платила, може би съм платила, 10-20 евро. Между ти ходи ли на профилактичните прегледи в телевизията? Не последно, преди 2-3 години, когато Гала ни строи да даваме кръв. Не да даваме, да ни вземат кръв, за да може да ни видят пълната кръвна картина. Аз, със съжаление, също съм само че още от тази партия. Хем съм много съзнат за някои неща, просто за себе си не умея много да се грижа. Не го казвам с гордост, да ме съжаляват хората. Не знам защо. Майка ми е такъв човек и вчера й казах нещо, което сега и на тебе ще кажа. Много е важно да се грижите за себе си, защото по този начин вие се грижите наистина за хората, които обичате. Децата, половинките и така нататък, защото всички ние искаме съответно любимите ни хора да са до нас и да са здрави.
Така че трябва да започнем първо от себе си. Аз това много го вярвам като философия, много го вярвам с грижата за да си отделиш дори 30-40 Да. минутки вкъщи да потренираш, да се стараеш да не ядеш големи бокуци, като много захар и всякакви храни, които наистина ти карат мозъка да спира, защото и с този начин на живот, който е стресов и когато ти приемаш такава храна и в комбинация с нераздвижване, това цялото нещо толкова те затваря и си толкова кисел, че ти на себе си неприятен и си неприятен за околните и нямаш никаква енергия. И нещо, което аз също бях спряла така известно време да тренирам, не намирах мотивация и нещо, което тогава си спомням, ми каза и Майя Бежанска и една друга актриса Иляна Лазарова, с която играе, наистина е много вярно. Има един етап, който като го минеш, почваш да тренираш, в началото ти е трудно, спи си, изморен си, тялото свиква, има един такъв процес, но това минали енергията оттам идва. Няма откъде другаде да я взимаш. Не се взима от енергийни напитки, не се взима от кафета, не се взима от добавки. Единствено с храна и то процес, като го задвижиш да мине, това много помага. Тогава си в кондиция и си адекватен. Ето тук вече трябва много да се слушам в твоите думи, защото мен ми е много трудно с тренировките. Всеки път си казвам от понеделник и този понеделник не идва. То не ходите заедно на фитнес. Знаеш каква атракция ще бъдете? Идвай. Ма той сега започва. Той както се изкара рано, той беше много активен. Да, ти от детския парк. Детския аквапарк. Парк. Да, от август месец, но то вече ми служи малко като оправдание. Аз трябва да си отида на, как се водеше това, ядрен магнитен резонанс. Да видят как зарастваш. Лека по лека се раздвижвам сега. Добре, ще те послушам и може някой път да дойда наистина, така да ме надъхаш за То така фитнес. приятел може да те вкара по-лесно. Аз преди тренирах много, преди да се появи Софи, по час и половина, 2 седя в залата. Имаш време, разполагаш. Сега 30-40 минутки до 50, пак наистина е много различно усещането. 3 пъти на Хубаво седмица. си е, 3 хубаво пъти си дори наистина да да се успееш. тренира. Оставила съм едно заглавие за финал. Георги Блажев категоричен. Дори без работа Ива няма да ме зареже. Има любов. И една жена беше написала отдолу: ти остани без работа, пак ми говори. Да. Тома неверни. Не вярват. Това беше по повод на една дискусия на кафе. Не си спомням точно какъв беше повода, но пак финансовата зависимост на жената от мъжа и как би се сетих се какво беше точно проучването, че мъжете, които губят работата си, при тях вероятността да бъдат зарязани от жените си е много проценти по-висока, което честно казано е разбираемо, защото в днешно време при този свят да останеш без работа дълго време по-скоро би било твоя грешка, отколкото грешка на средата. Не сме 90-те години, няма опашки за банани. И аз разбирам защо едно от нещата, които търси жената в мъжа е отговорността, амбицията. Не непременно, защото аз ще купя чехли от еди коя си марка. Аз не ги купувам, защото тя не иска. Но разбирам защо, ако примерно по мое желание аз си бия камшика от всички неща, с които се занимавам и лежа в къщи, не помагам на домакинството, не нося 1 лев, естествено, че ме зареже. Няма да пискам: ти си златотърсачка, ти не ме обичаш. Това са различни неща. Вие, за да сте отбор, всеки допринася, доколкото може би било златотърсачество. Ако ме зареже, защото не мога да я купя определена марка кола, тогава наистина ще повярвам, че тя не ме е обичала. Но да ме зареже, защото примерно тя се налага да работи на 2-3 места и да гледа Софи, докато аз играя PlayStation вкъщи, ще разбера защо го е направила. Подкрепям абсолютно, много добре го каза. И имам позната в точно такава ситуация с 2 дечица и така сподели защо с мъжа се разделили. Именно за това, защото той останал без работа. Не просто останал без работа, той не имал амбиция за да започне, да се движи, да търси, да ръчка. Когато това виждаш, че мъжа, точно това е най-страшно. Нека да остане, да. Случват се такива периоди, на всеки се случва. Обаче, когато мъжа няма... На мен ми харесва тази амбиция в Жоро. Въпреки че на моменти казвам, че според мен твърде амбициозен и голям перфекционист, много е по-добре мъжа да бъде в такъв... Да, много е по-добре да бъде такъв. Защото първо, че това има и в природата. Мъжете са завоеватели. Те искат да завоюват. Дали финанси, дали слава, дали да се чувства добре работно, да извисен в иерархията. Такъв трябва да бъде според мен мъжа. Жоре, завоювал си най-хубавото. Така е. Имаш прекрасна половинка, страхотни деца
и успешна кариера. Аз наистина искам да ви пожелая от цялото ми сърце да продължавате да се обичате. Защото когато се обичате и сте заедно, всичко друго някакси може да се оправи и може да се поправи. Благодаря И че ти, на теб пък Пенки. ти пожелавам да намериш смисъл в работа, която наистина ще прави щастлива. И Благодаря знам, ти. че ще стане. Едно по едно. Много ви благодаря, И че ние Ние бяхте ти при благодарим, мен. Бети. Много Беше хубав много разговор, уютен благодарим разговор. ти. Наистина, въпреки че сме приятели и се познаваме, успя да ни Да. изненадаш и да ни И увлечеш. смятам, че наистина беше хубаво, че бяхме без никакъв сценарий, без нито един въпрос, защото успяхме да си поговорим приятелски. Абсолютно. Благодаря още веднъж, мили мои. Това беше всичко от Елизабетско за днес. Кой е следващия ми гост, ще разберете след 2 седмици. Ако искате, разбира се, това да се случи, се абонирайте за канала на Елизабетско в YouTube и ни следете в социалните мрежи Instagram, Facebook и TikTok. До нови срещи!